my youngest, some savages running your trap at you up with them packages. Rob you for bricks, finesse you for pounds. Fuck all that talking, they land you down. Здравейте, че ми гледате. Аз съм Гого и днес ще правя клип на FIFA 18 Mobile. Окей. Сега ще ни видите първо 180 overall. Така, ето го. На вратата ми е Консилис, възвисвам и Алберто Морено, Начо. Тук аз че... Той не го знам. Монтоя, Хогър. Това е Сахалф от Елина. Отляво десе Хогър, в средата Делиали. И отясното Рейра, тук Кристиано Роналдо, Андре Силва и Педро Леон. И ще направя един матч. На FIFA-та ще има още 10 епизода, защото смисъл от много време не съм качвал клип. Едната причина беше, че нямах нужното време и нужните средства. Така, нито нашият отбор, не вече е по-добър. Оу, Сусо, леле майко. Може се ли отбор му е само пилик плеери? Не знам този как ще го убия. Но ще пробвам Андер Силва, Делиали. Но доста си лиша тук направих с Делиалито. Педро Леон. Удар! Какъв гол на Педро. Много красив гол се получи тук. Кристиано Роналдо. Добре. Гличенс. Ти най-много харесвам. Той го прехвърля. 2-2. Супер. Пак Гричинс. Мисля, че е добър шанс, означава или чист. Делиалито. Делиалито! О, какъв гол на Делиали. Сега, подаване към Делиали. Делиали. Топката. Него е Делиали, му е. И тук Педро Леон как ще удари. Така, Педро. Педро Леон. Ще има ли такова обръщане? Така. Андре Силва. Какъв финиш от на Андре Силва? Делиали. Тук какво ще да стане на Делиали. Така, центриране. Удар на Хогър. Как се размина тук? Делиали, какъв гол. Какъв гол, дами и господа. Това беше най-красивия гол в целия матч. Леле майко. Доста красив гол. Така. Вече имаме повече фенове. Добре, аз съм про едно с слаб отбор. Про едно реворд. Окей. Така. Нека се хвърляме към другия матч. Ще имаме 10 епизода, както казах. И ще пробвам да дигам 89 или 90 оверал. Леле, той има Гризман. Него 87 Кристиано Роналдо, което е доста добре. Надявам се той да победи. Той има Роберто Фирминио, който е доста добър играч като цяло. Андре Силва. Даме към Хогър. Хогър! Опит за удар. Не ми тук ни отнеха топката. Делиали. Делиали. Значи към Педро Леон. Леон! Какъв гол на Педро. Уникален. Кристиано Роналдо. Португалският национал. Удар на Роналдо! Какъв гол. Делиали. Рейнбол. Не. Това беше... Не знам как не че точно този клинт. Андре Силва. О, какъв пас е? Кристиано Роналдо. Роналдо! 3-1 в наша полза. Така. Резултатът е за нас. Така.
Удар на Дели Али, какъв гол. 4 на 1, никакви шансове за нашия опонент да ни изравни. Удар. Спасение на вратаря. Кристиано Роналдо отново. Роналдо! Греда. И тук 5 на 1 не оставаме шанса за нашия опонент. Беше с доста по-добър отбор от моят. Така че аз съм доволен. Така ще прехвърлям вратаря. Като за 6 на 1 и... Да. Перфектно се получи тук. Браво на нас. Това е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се за канала и до скоро. Чао!